Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Извънредни мерки срещу разпространението на коклюш взимат властите. Ще има ли промяна в имунизационния календар? Досегашната евродепутатка Елена Йончева прие номинация на ДПС за участие в предстоящите евроизбори. ПП-ДБ единни на избори. Напуска ги партията на Константин Бачийски. Да преразгледа листата на епископи, от която ще се избира сливенски митрополит, призоваха вярващи. Възможно ли е това? Еврофондове, инвестиции, скандали и политически стратегии. В още от деня министърът на иновациите Росен Карадимов и Антоанета Цонева от ППДБ. Здравейте с новините в 18. Спешни мерки заради разпространението на коклюш у нас. Кога ще се постави ваксината на новородените, решаваха днес властите. И дали ще бъдат осигурени ваксини в аптеките. Както и каква организация на учебния процес ще бъде въведена там, където има деца болни от коклюш. Преди това да видим как се разпространява болестта. До момента са установени 314 заболели. За сравнение за миналата година, те са били само 4. Регистрирани са заболели в 17 области на страната. Инфекцията засяга предимно деца и подрастващи, които нямат изграден имунитет. Най-много заразени с коклюш има в София, Стара Загора, Кюстендил, Бургас и Варна. Ще има ли допълнителни мерки за ограничаване на заразата в училищата? Вижте. Във Варна заразените с коклюш деца от различни детски градини и училища са 17. Случаите нямат връзка помежду си и към момента не се наблюдават епидемични огнища. В учебните заведения, в които има случаи на коклюш, децата са под медицинско наблюдение. Отстранени са деца, които нямат имунизации направени, и заболелите деца също са си вкъщи на домашно лечение. В Бургаска област болните от коклюш са 10, повечето деца. И в Пловдив заразените са предимно ученици. Навсякъде се предприемат мерки за ограничаване на заразата. Контактните деца от класа продължават да си посещават учебни занятия, като ръководството на учебното заведение решава по какъв начин да се случи ограничаването на контакта. Дали ще излизат в междучасия във време различно от това, в което излизат другите деца. В едно от нашите училища разполага за възможности и са в съвсем отделна сграда. Кабинетната система, нали, децата вместо да минават по кабинетите, учителите влизат в час. За сега здравните власти не предвиждат допълнителни мерки в училищата. Ако преценят училищните власти и съгласувано с РОО съответния директор реши, няма никакъв проблем да минават и в електронна среда. В повечето училища, където има такива случаи, има карантиниране, което е вътре в самото училище. Съвсем малко брой проверки има, които се обучават от разстояние в електронна среда. За сега това, което е в диалога с Министерството на здравеопазването, там експертите казват, че не са нужни задължително маски. Болните от коклюш са най-заразни 3-4 дни преди появата на първите симптоми. Сега към мерките, които предприемат здравните власти. Здравният министър доктор Кондева увери, че в склада на Здравното министерство има достатъчно ваксини за децата от 2 месеца до 2 години. По думите, имунизационното покритие у нас е над 90%. Очаква се становище на експерти дали имунизацията срещу коклюш на най-малките може да се измести с половин месец. Мярката може да влезе в сила без промяна в календара. Това обясни главният държавен здравен инспектор. В аптеките има около 600 дози ваксини, като до края на седмицата се очаква доставка на още 2000 дози. Министерството на здравеопазването очаква експертният съвет да излезе със становище за вакцинацията срещу коклюш на бременните. Тук е много дискутабилна темата, защото, пак казвам, лекарствените продукти, този, който в момента сме осигурили да бъде по възможност най-скоро време наличен на пазара, е предназначен за възрастни над 12 години.
И, точно, затова казвам, че и ще бъде разпространен в аптечната мрежа продукта. Очакваме го в петък да пристигне като количество и от понеделник ще бъде разпределен. Няма как да осигурим безплатно това на този етап. Развитие по контрабандните канали и разследвания, които следим. Обвиняемият за контрабандата в митниците Стефан Димитров е действал в МВР като нотариус в съдебната власт. Твърдението е на бившия главен секретар на МВР Петър Тодоров, който беше изслушан от парламентарната комисия, която изяснява случая с контрабандата, по която са обвиняеми бившата шефка на митниците, бащата и сина Димитрови и издирвания Никола Николов Паскал. Иво Никодимов следи заседанието и сега той е в студиото, за да ни разкаже какво се случи днес по време на парламентарната комисия. Изясни ли се, Иво, вече някаква по-голяма част от детайлите на този случай? Според мен голяма част от детайлите не може да се изясни, особено в рамките на парламентарна комисия. Днес бяха изслушани бившия главен секретар на МВР Петър Тодоров, който, забележете, назначен е за такъв по личното предложение на Бойко Рашков, още когато Бойко Рашков е служебен вътрешен министър и вицепремьер в кабинета на Стефан Янев. И самия Бойко Рашков, и това, което направи впечатление, че те влязаха в доста сериозна конфронтация помежду си, включително Бойко Рашков си позволи да каже, че Петър Тодоров е човек, който не може да поема горещи картофи. Тоест, ние дори не знаем, защо той наистина толкова време държеше Петър Тодоров на този пост. Но, така или иначе, Петър Тодоров обясни, че е виждал много пъти, включително през транспортния вход на Вътрешното министерство, паркирайки автомобила си в забранена улица, Стефан Димитров да влиза в Вътрешното министерство, лично посрещан от шофьора на Бойко Рашков. А повод да сравни Стефан Димитров с нотариус е това, че Стефан Димитров е присъствал на банкет на столичната пътна полиция в парк Кенана край Хасково и е седял на масата до ръководството на столичната пътна полиция тогава. Имаме възможност нека сега да чуем какво още разказа Петър Тодоров и какъв беше отговора на Бойко Рашков. Общата щета, причинена с деянията, извършени длъжностни престъпления, е над 500 милиона лева незаплатени държавни такси с 4 търговски дружества хазартни оператори. По делото са разпитани над 250 свидетели, обвинителните акти е над 3000 страници. За съжаление има объркване в синхроните. Бойко Рашков обясни защо Марин и Стефан Димитрови са ходили при него. И сега синхроните ги има, нека можем да ги чуем. Да. Въпросното лице, Стефан Димитров, съм го виждал многократно да влиза в сградата на Министерството на вътрешните работи, може би някъде от края на 21-а година. Това, което правеше впечатление, е, че спираше някаква кола така с характерен номер 001 или 1000, нещо такова, и я спираше от към уличката, която е забранена, от към парка, там църквата Свети Седмочисленици. В някои случаи съм виждал да влиза през транспортния ход, което не е редно, тъй като лицата, които влизат в министерството, трябва да минат през централния ход, съответно да бъдат записани в книгата. Виждал съм, че минава лицето през транспортния ход, посрещано от шофьора на господин Рашков. Знаем, че през 2021 година имаше двукратно провеждане на избори. Юли и есента, октомври, ноември, включително президентски избори. Тези лица бяха изключително подробно запознати с обстановката около изборите в Хасково. И за първи път от години назад бяха открити списъци с 28 000 души, подготвени и с сумите, разбира се, с личните им данни, за да бъдат само в Хасково, точно така. И то на едно место. 28 000 избиратели подготвени и финансово. Тези хора идваха така често при мене, защото ми носиха такава информация за купувачите на гласове.
В същото време оказа се, че има видеозапис от агенция Митници, където според думите на Тошко Йорданов, който е председател на Временната комисия, се виждало баща и син на Димитрови, заедно с Петя Банкова и Асен Василев. Има и отговор от Министерство на финансите. Тоест, те са влизали и в финансовото министерство, така ли да разбирам? Има отговор от Министерство на финансите, където се казва, че според данни, които като обяснение е дал човека, който е от фирмата, която отговаря за охраната на Министерството, че двамата са влизали от страната на входа, който е от към улица Славянска, и са били лично посрещани от съветник в политическия кабинет на Асен Василев. Миналата седмица Асен Василев отрече да познава тези хора. Та затова ти казвам, че всъщност детайлите, фактите и обстоятелствата, които следва да бъдат изяснени, са толкова много, че аз се съмнявам, че в оставащото време до края на работата на настоящото Народно събрание наистина ще може да се разберат много неща, но вероятно поне част от нещата ще станат ясни. Добре, Иво, благодаря ти. И само да допълня, че в момента се гледа мярката за неотклонение на Марин Димитров, който заради здравословни проблеми, знаете, беше приет в Пирогов и заради това неговата мярка се гледа по-късно, отколкото на неговия син и другите заподозрени за това престъпление контрабандни канали. Васил Бошков е предаден на съд като подбудител в съучастие с вече бивши длъжностни лица от Комисията по хазарта, които са извършили нарушение на служебните си задължения. Допуснали са да не се таксуват и да не се събират в пълен размер дължими такси по закона за хазарта. Според обвинителния акт на прокуратурата, на съд са предадени 10 лица. Бизнесменът Васил Бошков като организатор и ръководител на организирана престъпна група, а останалите 9 като участници в нея. Преди да бъде закрита, Комисията по хазарта беше на подчинение на Министерството на финансите. С внасяне на обвинителния акт не могат да бъдат привличани нови обвиняеми. Общата щета, причинена с деянията извършени длъжностни престъпления, е над 500 милиона лева незаплатени държавни такси с 4 търговски дружества хазартни оператори. По делото са разпитани над 250 свидетели, обвинителният акт е над 3000 страници. Журналистът Димитър Стоянов е задържан за 24 часа за хулиганство и заплаха с оръжие. Стоянов е арестуван след получен сигнал в полицията от служител на НАП, който е бил заплашен с пистолет. От МВР разпространиха кадри от охранителна камера, които показват отказ от спречкването между двамата мъже. Стоянов е задържан в 5-то районно управление, а преди малко се гледа неговата мярка за неотклонение. Тихомир Игнатов, сега включваме по темата от Софийския районен съд. Тихомире. Добър вечер. Димитър Стоянов беше доведен от 5-то районно управление с белезници тук в сградата на Софийския районен съд. Неговата защита настоява заповедта за задържането му да бъде отменена. В съдебната зала Димитър Стоянов разказа своята версия за случилото се. По думите му, той е бил нападнат около 17 часа вчера без причина от непознат мъж. Първо с обидни думи, а след това се опитал да го удари. Ситуацията ескалирала, когато мъжът отправил агресия към съпругата на Стоянов. Така се стигнало всъщност и до момента, в който журналистът извадил законно притежавания си пистолет. В съдебната зала стана ясно, че на Димитър Стоянов са направени тестове за алкохол и наркотици. И те са били отрицателни. На служителя на НАП стана ясно в съдебната зала, че такива тестове не са били направени. От прокуратурата обаче твърдят, че има данни, че Стоянов е хвърлял предмет по служителя на НАП. След това се е стигнало до размяна на удари. Минута, може би, след това Стоянов е извадил и въпросния пистолет. Изпълнителният директор на НАП Румен Спецов също реагира на случилото се. В позиция, изпратена до медиите, той призовава за нулева толерантност към агресията и призовава случая да не се политизира. Спецов заявява, че стои твърдо зад служителите си и напомня, че дейността на агенцията е част от националната сигурност
сигурност и е недопустимо служителите и да бъдат обект на агресия и насилие. Очакваме доброени минути да чуем какво ще бъде решението и на Софийският районен съд по този казус. От редакцията на журналистическия сайт за разследвания Бърт призовават МВР да разпространи целият видеоклип от охранителните камери, които беше разпространен, а не само конкретно парче от този видеоматериал. Оттам откриват провокация в тази случка. Предстои да видим как ще приключи този криминален сюжет. Благодаря ти, Тихомире. Делото за смъртта на 24-годишната Ани и на нейния годеник, 22-годишният Явор, вече е в съда. Това се случва почти година след трагедията на столичния булевард Сливница, когато двамата бяха блъснати и убити от лек автомобил, управляван от 18-годишния Адриан Антонов. Обвинението е за причинена смърт по непредпазливост при управление на моторно превозно средство. Антонов не е употребил алкохол или наркотици по време на катастрофата. В момента е с мярка подписка и забрана да напуска страната. Миряни от Бургас се обединиха в сдружение, от името на което ще изпратят декларация до Светия Синод против списъка с кандидати за избор на Сливенски митрополит. Те обмислят да сигнализират и парламентарната комисия по вероисповеданията. Хората от Сливенската епархия са разгневени от изказването на митрополит Антоний в сутрешния блок на БНТ, че извадени от листата за кандидати нямат необходимите качества, а епископ Иеротей е трябвало да се разграничи от протестите. От сдружението са категорични, че ако се избере митрополит, който миряните и клириците не одобряват, ще се стигне до протести. Светия Синод на Българската православна църква е благоразсъдил и решил, че епископ Иеротей няма да влезне в тази листа, както и епископ Михаил, както и други, които са извадени от тази листа, защото според Светия Синод тези епископи, които не са включени в тази листа, нямат тези качества, с които да се справят като митрополити. Значи митрополита, освен добър духовник, молитвеник, той трябва да бъде добър администратор. Четирите читави, ще употребя този израз, епископа, не са сред доста избираемите. Затова ние апелираме към Светия Синод да преразгледа своето решение и да даде възможност на епископ Иеротей Агатополски да участва в избора. Тази масова подкрепа явно не се харесва на мнозинството в Светия Синод. За предизборните политически размествания сега, левите сили разделени на три за предсрочните избори, 2-1 на 9 юни. БСП се регистрираха за надпреварата в ЦИК с думите, че са единствената алтернатива. Вчера и Обединение Левицата заяви участието си. В битката за лявото се включва и Ваня Григорова. Тя се разграничи и от БСП, и от Левицата и се регистрира за изборите с коалиция Солидарна България. Евродепутатът от БСП Елена Йончева пък прие номинацията на ДПС за следващия Европарламент. Политическият ни репортер Деси Маркова с подробности по темата. Регистрация ден преди финала, но разделени. БСП тръгват на тези избори с амбицията да спечелят доверието на хората и да бъдат алтернатива. През годините нито веднъж не влязохме в сглобки с паралелна държава и задкулисия. Напротив, борихме се с тях. Ваня Григорова мотивира решението си да участва в предстоящия вод с огромната гражданска енергия по време на местните избори. Може би вече е дошло край, дошло време да сложим край на този мандат на псевдоелита, който ни управлява години наред. Виждаме, че професионалните политици вече 9 месеца държат страната в хаос. Ваня Григорова и Майя Манолова тръгват заедно към вота. В коалицията Солидарна България влизат Изправи се БГ, Българска левица и Обединена социал-демокрация. Корнелия Нинова и Ваня Григорова си размениха взаимни обвинения за разделението в лявото. Излага първо избирателите си, като направи сглобка с ГЕРБ в общината. Излага работниците, като първо си повиши собствената заплата, а не техните. Излага левицата. На Първанов, Петков, знаете, които я подкрепяха, беше новата звезда и вече те не са и нужни и почна да говори и срещу тях. Излага и нашата градска организация, структурите в София, които работиха. Без БСП тя нямаше да има този резултат в София. Това не в лявото пространство, обаче не обесилва ли лявото всъщност? Факт, обесилва го,
но не роенето. Обесилват го битките в едната от партиите, която основна, поне до момента беше, макар че от масова се превръща в бутикова, битките вътрешни там, търсенето на врага с партиен билет. Бившият шеф на Софийската организация на БСП Иван Таков, който наложи кандидатурата на Григорова за кмет на София, въпреки несъгласието на Нинова и впоследствие се раздели с поста си, коментира за По света и у нас. Ваня Григорова беше лицето на Обединеното ляво в София, което трябваше да се случи и на национално ниво, отново казвам, предвид неумението на председателя на най-голямата партия в ляво, БСП, да успее да обединява. За най-голямо съжаление, възможно наистина да видим няколко листи в лявото. Евродепутатът от БСП Елена Йончева вече няма да бъде част от листите на столетницата. Приела е номинацията на ДПС Благоевград за евродепутат. Рано или късно зависимостите лъсват. За мен много по-рано от вчерашния ден, когато вие разбрахте за тези зависимости. Така че това дава обяснение за прекратените ни отношения с Елена Йончева много преди вчерашния ден. От ДПС официално не коментираха номинацията на Йончева. Само евродепутатът Илхан Кючук припомни, че движението винаги е имало в листите си силни фигури от гражданската квота. Вероятно в лицето на госпожа Йончева те са препознали нейната борбеност за тези човешки права и свободи, които са изконни за партията. Припознали са волята и да отстоява европейските ценности. Йончева коментира пред БТА, че решението дали да се кандидатира винаги е зависело от това дали ще успее да продължи битките си за безконтролната миграция, трафика на хората, корупцията и защитата на журналистите от цензурата. ППДБ отиват заедно на избори. Лидерите Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов и Атанас Атанасов подписаха споразумение за общо участие на предсрочния парламентарен вот и изборите за Европарламент. Средна европейска класа, които бяха в коалицията, днес прекратиха участието си в нея, съобщи Константин Бачийски. Ден за размисъл в Северна Македония преди утрешния първи тур на президентските избори. 7 са кандидатите за държавен глава. Основните са настоящият президент Стево Пендаровски от Социал-демократическия съюз на Македония и професорът по право Гордана Силяновска-Давкова от ВМРО ДПМНЕ. За първи път има двама албански кандидати за президент. Очаква се Пендаровски и Силяновска да стигнат до втория тур на 8 май, когато се провеждат и предсрочни парламентарни избори. Един срещу друг утре се изправят старите политически съперници от предишните президентски избори. Стево Пендаровски се бори за втори мандат. В хода на кампанията акцентира върху членството в НАТО, постигнато докато той е президент, и обещава във втория мандат да затвори всички преговорни глави и за членство в Евросъюза. За целта Северна Македония трябва да изпълни условията, заложени в преговорната рамка от Брюксел, промяна на конституцията и признаването на българите като дял от народ. Още от първият ден от страна на най-големата опозиционна партия наместо предлози за по-добро утре на граѓаните и държавата бевме соочени со обична рециклажа на буквално истите политички решения која донесе државата во статус на изолирана и заробена со власт која монтираше политички процеси и земја во која имаше политички затвореници и новинари во затвор. Срещу него се изправя професорката по право Гордана Силяновска-Давкова. Основният слоган в кампанията е «Македония отново горда». Тя и партията, която я подкрепя, консервативната ВМРО ДПМНЕ, настояват промените в Конституцията да имат отложено действие след приемането на страната в Европейския съюз. Предлага анекс към договора за добросъседство с България и твърди, че преспанският договор с Гърция, с който се промени името на страната, не е затворен въпрос и ощетява македонците. Ако досега идентитетските прашања никогаш не биле предмет на разговор, ако досега билатералните спорови никогаш не биле дел од преговарачката рамка, а тоа се случило со оваа власт, та самата се делегитимирала. За първи път албанските партии излизат с двама кандидати. Настоящият външен министър Бояр Османи е кандидат на най-голямата албанска формация Демократичния съюз за интеграция.
За гласовете на албанците се бори и Арбен Таравари, кмет на Гостивар и кандидат на албанската опозиция, обединена под името заслужава си и близка до косовския премиер Албин Курти. И двамата албански кандидати имат твърди евроатлантически позиции, но кого ще подкрепят е решаващо за втория тур. Демократичният съюз за интеграция вече постави условия за втория тур да подкрепи тези, които са съгласни в бъдеще президентът да се избира от парламента. Силни са политическите страсти. Дали те са толкова силни по спортните терени? Деси Францова е тук. Деси, здравей! Здравей, Наде! Този път ще си говорим за Левски и ЦСКА, но ще погледнем към привържениците, защото вече окончателно е ясно, че дербито между двата отбора в събота ще се играе пред фенове и на червените, и на сините. Това стана ясно след среща между представители на клубовете и столичната дирекция на вътрешните работи. Казусът, който сблъска мненията на червени и сини, беше решен за по-малко от час. Идеята двубоя да се играе без фенове на гостуващия отбор, в случая Левски, не получи нужната подкрепа, но се очакват по-сериозни мерки за сигурност във връзка с инцидентите по време на последния двубой, игран на 7 април. Един път завинаги трябва всички заедно да работим в тази насока. Полицията, охранителните фирми, клубовете, феновете, да се обединиме в едно и да се работи в насока, нали, футбола наистина да бъде един празник, едно приятно изживяване, една приятна емоция, отколкото една война. За мача в събота ще бъдат разширени буферните зони в секторите на националния стадион, за да бъде предотвратено обстрелването с ракети, което традиционно съпътства двубоите между ЦСКА и Левски в последните издания на дербито. Това не е много голямо геройство да изстреляш ракет. Това не те прави и да се докажеш пред някой и така нататък. Напротив, дайте пример и двете агитки, като не започнат да стрелят с ракети. За двубой с присъствието на фенове и на двата отбора се изказаха и от Българския футболен съюз. Футбол е за феновете. Аз съм за да има диалог, да има разбирателство и наистина феновете да се радват на футболната игра, а не това, което става напоследък. Междувременно феновете на Левски от фракцията София Запад обявиха, че ще прекратят бойкота си и ще се завърнат в сектор Б за срещата с ЦСКА. В своя позиция привържениците изразяват остро негативното си отношение към ръководството на сините. Ние няма да позволим гаврата с клуба да продължава, а позицията си ще заявим във всеки един от оставащите пет кръга в нашия втори дом, сектор Б. ЦСКА и Левски играят на националния стадион в събота от 16 часа и 15 минути. Интер е новият шампион в Италия. Нерадзурите спечелиха 20-та титла в историята си след победа над градския съперник Милан с 2-1. Едва ли за Интер титлата можеше да дойде в по-подходящ момент, след като тимът спечели срещу големия си съперник и се отдаде на шумни празненства, които продължиха през цялата нощ и по улиците на Милано. За нерадзорите това е 20-ти шампионски триумф в Италия, а за да бъде символиката пълна, те изпревариха точно Милан след снощи по титли, като русонерите остават с 19. По този показател безусловен лидер е Ювентус с 36 трофея. Моето пътешествие в Интер е невероятно. Много хора ми казваха да не започвам работа тук, но чувствах, че заедно можем да постигнем нещо голямо. И ето, вече имаме 6 трофея зад гърба си. В трудните ни моменти някои хора злословиха. Предполагам, че сега ще говорят по-малко. За да се стигне до победата, с головете си допринесоха Черби и Тюрам. Към края на срещата Томори върна надеждите на Милан, че големият им градски опонент няма да стане шампион точно в мача помежду им, но русонерите не успяха да изравнят. Както повечето дербита, и това не премина съвсем миролюбиво, а честите разправи и продължителните караници между футболистите доведоха до 3 червени картона в мача. 2 за Милан и 1 за Интер. Още спорт в централната ни емисия малко преди 21 часа. Продължаваме да споделяме важното с вас. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.